Здравейте, скъпи ученици! Дойде времето, в което ще ви дадем обратна връзка за онези неща, които вие написахте за иновациите. Спомнете си, съвсем наскоро ви дадохме една задачка, в която ви питахме някои неща, свързани с иновациите, и вие трябваше да отговорите на няколко въпроса, и може би най-важни от тях всъщност е какво според вас представляват иновациите, как си ги обяснявам. И съм избрал така отговорите на тези деца, които се включиха активно в тази задача и дадоха много интересни отговори и съм ги смесил между 3 и 4 клас и предлагам да ги чуем. Така, започваме с Калин, който казва, че иновациите са нови неща, измислени от хората. За Христо, иновациите са изобретения, те помагат на хората, нещо, което градира предишния отговор. За Николай, те са нашия отговор за по-добър живот. Това е много добре, защото ние наистина чрез иновациите живеем по-добре, по-лесно. Борис казва, иновациите са новите неща, които хората измислят. Изобретение, разбира се. Всяка нова иновация е изобретение в някаква форма, независимо дали е материално или дигитално, т.е. на компютър нещо софтуерно и така нататък. Даниел казва, според мен иновацията представлява нещо, което е нововъдение или ново изобретение. Абсолютно вярно. Станислав, според мен иновация представлява нещо ново, различно и интересно, което друг не е правил. Стела, според мен иновациите са нови изобретения в света, които променят живота на хората. Наистина, огледайте се около вас и се замислете, кои от тези неща, които вие притежавате и които вие използвате, не са съществували преди, да речем, 10 години, 15 години, 20 години. Аз вече съм на 30 години и мога да кажа, че тези неща, които ползвам в момента, никога не си бях представил, че мога да ги ползвам в миналото, да речем, преди 15 години. Когато пък въобще не съм мислил такива неща, но пък вие мислите, което е още по-добре. Елена казва, иновациите според мен са, например, някаква каруца и как след много време е станала на кола. Те обновяват нещата, правят ги по-хубави. Това е прекрасно разсъждение, което показва връзката на един даден продукт, който се развива във времето. Да речем каруцата, защо е създадена тя? За транспортни нужди. Едно нещо да бъде транспортирано от точка А до точка Б. И с времето това се иновира, променя, открива се дори петрола, създава се колата. И от момента на нейното създаване до днешно време, до последната Тесла примерно, до Cybertruck даже ако искате, ние имаме една страхотна еволюция, която може да бъде описана в таймлайн и някой от вас, ако има желание всъщност да се опита да направи един таймлайн, в който да посочи основните моменти в развитието на даден продукт, в случая кола или нещо друго, може и UTI даже ако иска, може да се свърже с мен и да измислим нещо по този въпрос, което е и малко предизвикателство към вас. Пък и може да го направим като задача, това ще го помислим. Браво, Елена, това е страхотен отговор. Мартин казва, те са помогнали на хората да се развият и да се справят с някои болести. Откритието на аспирин. Много добре. Много добре тук, защото наистина лекарствената индустрия, фармацевтиката като цяло, тя търпи наистина невероятни иновации от момента, от началото на своето създаване, което е преди много време. Идеята е да правиш лекарства, с които да лекуваш хората. Аспиринът е едно от тези неща, които променя играта, а пък наистина големият геймченджер в случая е антибиотика. И тук може да видите неговата история. Тя както е много интересна по отношение на това как е открита, така и вече за въздействията в положително отношение за целия свят, което е доста интересно нещо, което може да бъде проучено. Натали казва, според мен иновация е нещо ново, което се случва сега. Чудесно казано, защото наистина иновациите се правят в момента, в който ние живеем. Конкретно тези, които са направени вече или тепърво ще бъде направени. Те са създадени за конкретния момент, защото има определена нужда, за да бъдат те създадени, което е чудесно. Георги, според мен иновациите са когато от едно нещо направиш друго нещо. Например, можеш да от картонена чаша поставка за телефон. Да, наистина, това е някаква, наистина една мъничка иновация, която ти е за твои малки нужди, но замисли се примерно как да речем пластмасата, пластмасови чинии, вилици и така нататък, в момента създават такива чинии, които като си изядеш обяда, може да изядеш и самата чиния, което е чиста иновация, която по някакъв начин е опит за опазване на околната среда. Отговор.
иновациите според мен са нещо ново, което е измислено. Абсолютно вярно. За Михайла, иновация е да вземеш нещо и да го направиш по-добро и по-лесно. Я само ще добавя за използване. Това е много важно. Ето, примерно пак колата. В началото, ако се качим в една кола от преди 80 години, малко ще се почудим как да я караме. А съвременните коли, ти вече сядаш и колата те вози сама. Ето, вижте как се променят нещата. За Калина, според мен, иновациите са неща, които помагат на хората да се справят по-лесно. Точно така. Дори и начинът, по който аз комуникирам с вас в момента, то също е някаква иновация, която не е направена днес, но когато се е случило това нещо, то е наистина иновация. И самата веб-камера, която използвам в момента, е също е иновация, която в конкретен момент, в недалечното минало, е направила наистина малка революция в начинът, по който ние можем да комуникираме, така да го кажем. Виктория казва следното нещо. Ами според мен иновациите са нещо, което помага на хората. Аз си обяснявам иновациите като нещо, което преди не е съществувало. Мисля, че иновациите правят живота ни по-добър и по-нов. Чудесно! Вики казва следното. Нови идеи, процеси и услуги, които подобряват нашето ежедневие. Иновацията е нов и различен начин за правене на нещо. Това важи както за малки подобрения и изменения, така и за абсолютно нови промени в мисленето и средствата за изпълнение на различни неща. Браво, Вики, това е наистина чудесно, чудесно разсъждение. И най-вече разбираме идеята, че иновацията е процес и нещата, които се създават като иновации, те наистина са много в сферата на услугите. Защото по този начин те улесняват живота на всеки един човек, който ги използва. И го организира по-добре, за да може да прави други неща при нам. Това също е много важна функция на много от иновациите всъщност. Да ни спестяват време. Анелия казва, според мен иновациите са неща, които ние подобряваме, за да подпомогнем развитието на нашия живот. Когато хората не се чувстват комфортно или нещо усложнява техния живот, те измислят някои неща, с които да си ги улеснят. Те избират най-подходящата идея, която да използват. Тоест, примерно, сещам се за някои хора, които имат безкрайно много идеи, които биха могли да реализират. Но от тези идеи те взимат само онези, които ще бъдат истински полезни на обществото, реализират ги, иновират и правят животът ни по-лесен и по-добре организиран. Това бяха написаните отговори до този момент, но съм много приятно изненадан от Дара Панайотова, която е решила да ни запише аудиозапис, който сега ще го споделя с вас също. И искам да ви благодаря за тези разсъждения и очаквайте скоро следващата задача, свързана с иновациите. Чао за сега и чуйте какво казва Дара за иновациите. Какво за мен са иновациите? Въпрос номер едно. Какво според вас представляват иновациите? Как да си ги обяснявам? Отговор. Иновациите са изобретение в по-добър вид. Те помагат за различен аспект от живота ни. Въпрос номер две. За какво служат иновациите? Решават ли някакви проблеми и какви проблеми могат да решат? Дайте примери. Отговор. Иновациите подобряват нашия живот. Например, преди един век хората са използвали каруци, които се дърпат от коне. По-късно идва Карл Бенц и се пита, дали може не коне да задвижват каруцата, а нещо друго. Той измисля двигателя и така подобрява каруцата. Хенри Форд измисля поточната линия. Тя представлява една дълга лента, която се движи и отгоре има части от кола. Около лентата седят много хора и слагат различни части от автомобила. Така той се сглобява по-бързо. Въпрос номер две. Вижте тази картинка и отговорете на въпросите. Може ли да се опитате да дадете обяснение какво ни казва тя? Има ли някакъв процес, който е изобразен на нея и кой според вас е той? Как се обяснявате изображенията? Отговор. Колкото повече въображение имаме, толкова повече идеи можем да получим, а някои може да са много добри. Според мен тази картина показва, че постоянно имаме решения на всякакви проблеми.